Слушайте, малой голямо, какво чудо станало в долината Камчийска. С този папас пехливан, дето се борба пореше. Легенди чудни се носят за този поп юначен. Откакто расото черно той на Мегдана остави и много борци на тръшка. Пустите върли душмани, черна ги злоба прихвана. Край чешмата Панурина на този силен българин коварен капан скроиха. Двама пехливани бабаити, те пред коня му скочиха, пушки към него насочиха. На бял кон попът юначен тихо, спокойно им рече: свалете пушки, кардашлар, ще си живота откупя с пари златни алтъни. Пехливаните, алчни и глупави, свалиха пушки бойли. Тогава попът юначен наместо златни алтъни двата пищова измъкна, в сърцата им коварни гръмна и в мъглата потъна. Нека се знае и помни какви борци раждала тая долина Камчийска. Като ми папас пехливан, този юначен българин.